И какво става, пичове? Аз съм Nord Production 2G. Тук с мен е Вали 99. Да. И тук и сега играем в сервера Minecraft. В сервера, каска сервера? Cowboys Indians, да. Сервер има резиденция и сега да ви покажа ларповете. Да, спаун. Натисниме за Warp CS. Да, нищо. Само това е спаун. Където е? Къде? Добре. И са Warp AK-47. Warp. Остим на Warp CS. Аре един CS. Цъкниме за АК-47. Хел. Аре, да ела да се биеме на това. О, това мапа много е. Аре, бързо, че... нямам патрони, бе, братле. Добре. Warp Enchant. Чакай да покажа ларповете. Това е Warp Enchant. Малко бъдно в него. Да, това е Warp Enchant. Хубав е. Сега Warp End. Да, спомням. Warp End е за PvP, нали? Не. Добре. Да. След това е Warp Event. Евенти ще има, когато има 10 човека. Да, е тук разни айтеми хвърлят, ендър честове. Тук пък ендър честове. И да. Warp Food, който не знае какво е Warp Food. Оттам си набавяте храна. Умри бе, вилиджър. Да, сервер е много як, 267. IP в описанието. Влизате, се забавлявайте. Така, Warp Indians. Тук има някакви алхички, не знам. Да. Да, чакам се. Warp Nether. Чакай да покажа само някакво. В Nether е много ми ларва. Нямам ядене, въртане. Няма да е малко ядене. Чакай. Warp парцел. Тук има и парцели. Това е доста добре. Има ли Factions? Или има рез? От парцел. И тук може да си закупите парцели. Имате право само на един парцел. Ако имате 2 или повече парцели, бос ще ги изтрие.
Да, и тук се продават for sale за 200 парцел. Да. Warp. Cook. Това Cook какво е? Да, сетих се. Няма да влизам сега, да не се гледа. Следващия Warp е Warp Residence. Тук мисля, че показва как да се направите резиденция. Да. Първо си вземете дървена мотика и цъкнете с ляв бутон. Ъгълът на коята ли? Добре, който иска да си го прочете, да си напазва да си го прочете. What the fuck? Какъв то крипър? Добре. Workshop. Да, ма си е як. Да. Тук малко гриф, но малко. Така следващия Warp е Warp Split. Warp Spawn няма да го покажа. Аре един сплив да изиграем. Аз съм добър. Аз нямам. И сега какво правим? Супер. Добре, спаун. Почнахме. Мене ще ме върна. И мене. Давай, чак. И да, хора, върнахме се. Ела да... Не мога, ела да спам да завършим клипа. И да, аз бях на... Добре. И аз бях пилета на сервер, вие бяхте моите пиленца. Абонирайте се, дайте почете на вот за клипа, лайквайте и чао.